В края на март ще спре да действа мораториума върху цената на електроенергията за битовите потребители, но това няма да вдигне цената на тока, заяви председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Станислав Тодоров. Цената на топлата и студената вода обаче ще скочи. Тока няма да се вдига, има силен натиск за вдигане цената на топлоенергията и силен натиск за вдигане цената на ВИК услугите. Доколко това ще е така и дали ще стане от 1 април, комисията ще прецени, имайки предвид лостовете, с които може да влияе. Войната в Украйна вдига и цената на газа. Ще има повишаване на цените, защото газа България не го произвежда, той го внася. Ако някой може да каже откъде да внесе малко по-евтин газ, комисията със сигурност ще задължи Булгаргаз да се възползва от тези количества. Но газа е вносна стока, която се е дигнала десетократно последната една година. Каквото да може да направи комисията, ще го направи, но е наивно да се очаква, че няма да бъдат повишени цените. Цената на синьото гориво ще зависи и от политическите решения. Ако Европа и САЩ продължат диверсификацията и не бъдат подписани договорите с Газпром, ще последва нов ръст. Ако обаче войната свърши по-рано и страната ни продължи да разчита на руски газ, то цената ще тръгне надолу, прогнозират от КЕВР. Причината за това ще бъде огромните количества от втечнен газ, които вече са в плановете на производителите и са планирани за доставка в Европа. Ако се успокои доставките от газ от Русия в този период, това допълнително ще натисне цените надолу и газа ще се превърне от най-скъпия източник на електроенергия в най-евтиния източник на енергия. Говоря за 2023-2024 година. Председателят на КЕВР отбеляза, че не е открито нарушение в продажбата на количества газ от старото ръководство на Булгаргаз, а от Главна дирекция Национална полиция съобщиха, че има основания за повдигане на обвинения за скъпия ток през миналото лято. Разследващите са използвали материали от проверката на комисията, обясни Тодоров.